Един лек музикален поздрав за Исус. Машината от Берковица, чести 22-ри рожден ден. Бъди жив, здрав, щастлив и все така истински. Айде! Алелелелелеле, алелеле, алелелелеле. Исус влиза, не му трябва да се представя, защото е магнит, присъствието му говори вместо него. Жените се усмихват, момчетата замълчават. Зависта към него е като хазартна игра. Всеки път залагате и се надявате да го видите как губи, но не успявате. Наясно сте, че ви се иска да падне, но йок, такъв шанс няма. Не всяка майка ражда Исус, и ако раждаше, щяхте да съжалявате. Има да се палите и да се чудите как винаги върви напред. Обожавам факта, че името му дразни толкова много момчета и побърква жените. Стъпките му са недостижими, силата му няма граници. Обича семейството си и не се плаши от трудното. Там, където другите угасват, той натиска газта до край. Оставя следа в сърцата на хората и спомен, който остава. Като идва Исус черното БМВ, спъти се те коня, път му дава тебе слабъци. Когато машината от Берковица пристъпи, става леш, кеш. Черното БМВ ръмжи по улиците, 150 коня под капака. Главата високо, погледа напред, истинските винаги печелят. Днес празнуваме 22-ия ти рожден ден. Нека здравето, късметът и успеха да